Още едно видео на Майнкрафт. Опа, се чудите защо правим нов свят? Защото кейвах. Окей, кейвах извън кадър в целия свят. И точно преди да си сложа тъпата кофа вода в водата, защото видях диаманти, някакъв тъп скелет ми каза no bitch и ме бутна. И ми каза, ти няма имаш диаманти, защото аз съм курва. И да, като цяло това беше. Умрях в водата. Загубих всичко. Бях точно пред диамантите. И си казах, аз няма игра повече на този свят, ще си направя, не ми пука. Мразя този шимън скелет. И да, като цяло това беше историята. И сега ще направим нов свят. Не ще чуда дали да не е с къстъм фит. Тоест да е някой от тези. И доста си мисля за Survival Island, Winding River, защото Winding River има огромен потенциал за билдинг. Savannah Island също е яко. Особено ако се е спавнало него на него. Село на него. Няма значение. Но каквото ни даде света, това. Само. Да. Камерата се разпакуем. Какво за нас? То струва пари. Аз няма съм pay to win в Minecraft на телефон. И тук ще си махнах това. Кой ще си махнах света? Каквото ни даде. Какво да е името на света? Нико. My world. Това е моят свят. Да. Само така, ако умра отново пред диаманти, ще ви скипна от секундари ходенето, т.е. търт ходенето. Защото аз вече един път съм ходил. Защо няма звук? Има. Добре. Отиваме си направим инструменти. Под инструменти разберете кирка, с която директно ще отида да си скопая стол. Ти дърци заминаш, защото ми пречи. Добре. Е така, да има. Ако се чуят някакви звуци, не съм сам вкъщи, просто не мога да заглушавам звуците, когато на някой от нашите му звъне телефона, примерно, и ау. И да. Събираме камък. Малко. Ние. Ако се чуя някой как говоря по телефона, майка ми е спокойно. Да, един меч. Един брадвичок. И това. За сега. Ще махаме от тук. Само да махнем. Този луден пик. И да си нагласим инвентар. Това ще ни е тук.
Кирката ще ни е тук. Брадата ще ни е тук. Видях крави някъде отгоре, мисля, че бяха. Какво? Това мисля, че видях скелет. Изчудих как не е изгорял, разве ми се отдене. Паркур Мастер Про. Да. Айде, скочи, бе. Колко е бъгава тази игра, понякога има аутоджъмп, понякога не е. Сега имаше аутоджъмп, преди това нямаше. Недоизмислен телефонен Майнкрафт. Тежко рип. Къде са кравуняците? Кравуняци няма избират от мен. Тази овца беше така добра ми се покаже. Аз да я харгясна. О, кравуняците са там. Но те изведнъж се показаха. Преди това ги нямаше. Те са лоши деца. Ще умрат. Ако мога да ги оцеля today. Не, фак. Няма. Фак ми. Ти базикаш ли се? Това беше. Измислям си нов език. Можеше да останеш да те хитна още един път. Ма то тупо никне. По някое време ще спра си събера още малко стон и дърво. И ако видя овци по пътя, няма да е никак зле. Овце. Айде, да бъдем точни. Минаваме от тук. Без тази Spruce Forest. Ми не видях айран. Ако видя айран, така ще си го изкопам, що не. Някой друг инструмент. Честно казвам, нямаше ми е толкова гадно, ако бях умрял от крипър. От килът е тъпо да умреш. Чух куче. Кучек. Оф. Рип крава. Твоето месо ще бъде добро за мен. Ще бъде полезно за мен. Ще те запомня като кравата, която не бяга от мен чак толкова. А теб, крава, не се кри. Знам къде си. Този не ми избяга даже. О, колко мило. Остави ме да те убия, Поле! Това овца ли беше? Или ми се стори? Сторило ми се. Ще гледаш овцата седи горе и се хили някаква доволна. О, кейнове. Шугър кейновица. Кученце. Знам, че беше дебилно това да направи да помня толкова много. Десет минути епизод. Уау. Много бързо е. Аз мисля... What? Тъмъщех, че мисля да кътна, докато намеря нещо интересно.
И видях село. Бой. Има ковачница. Намерихме къде ще живеем, бойс. Да няма нужда да си крафтваме фурнеси. Да видим. 2 чифта работиш. Ти ме базикаш, нали? Не, ти ме базикаш, нали? Защо 2 чифта работиш? Да ми беше дал 4 аран отгоре, бе. Дай да не ми беше дал работиш, ще ми беше дал 8 аран отгоре. Ще си направя чест и меч. Да съм бутища. И да си имаме резервни. Имаше една къща, дето е за фермерите, специално дето там ще стават храната. Смисъл, житото и тия работи. Мръдне татка. Не си ти. Не е тази къща. Тъпи сте селяни, колко мраза, като ми затварят вратата на роча под носа. Много са дебилни така. Една голяма къщичка беше, помня. Ефтаем е такава някаква беше. Опа. Да, затворете си. В тая бях. Не ми кай, че няма така къщичка, ще садна. Ще е тъпо. Ще отцъкнах Shift. Един вид. Ще кликнах. Бро. Мисля, че беше тази. Не е тази, ама е някаква подобна. Те отваряте и затваряте тази тъпа врата, е. Някой вилангер ще умре след малко. Спамари. Добре. Пак съм натиснал тъпия Shift. Тук снимя крафтинг бенча. Да забравях фурнесите. Seriously. Добре. Какво можем да правим? Не мога? Нищо. Локално, сега си направим един Iron меч. Това ще е всичко този епизод. Следващия епизод. Може би ще намерим да направим някакви подобрения на къщата. И може би ще си сварим за легло. И някакви зомбита блъскат по някакви врати. Което не ме кефи. И бебето то седи някъде най-отпред бати дебил. Мръдни се, бе. Разкари се оттам, бе. И ти, бебе. Аз ще отворя вратата. Опа, без да искам хагяснах още един. Това ще е всичко този епизод, хора, и до скоро.